Старта на втория джип да се готви. Пилот Георги Йонков Георгиев с навигатор негови баща. Йонко Георгиев Иванов от Бяла Слатина с Витара. Едни много добре подготвени момчета, които не извадиха най-добрия късмет днес. Да им пожелавам успех на всички! Матка, искам само да ми дадеш сигнал, кой ще мине първи това препятствие да вземе стотичката. Hadi